Здравейте, аз съм Кико от екипът на WebSeo.com и в това видео ще ви покажа как да добавите карта за плащане във вашия Google Ads аккаунт и как да въведете своите фирмени и платежни данни отново в своя аккаунт. За целта, след като влезете във вашия аккаунт, който се намира на адрес ads.google.com и в който аккаунт влизате с имейла, от който имате достъп до аккаунта, отивате на Tools and Settings или на гаечното ключе, отивате на Summary и тук, ако има платежен профил, с който до сега сте плащали, можете да изберете него или да изберете опцията Създай нов платежен профил. В този нов платежен профил вие избирате дали сте фирма или физическо лице. Обикновено става дума за фирма и моят съвет е, ако искате да получавате фактури, да изберете фирма, иначе те няма да бъдат признати. Също така, за какво ще се използва акаунта в Google Ads, дали за бизнес цели или за такива с идеална цел, например неправителствени организации, в над 99% от случаите става дума за бизнес цели. Тук от данъчна информация, в тази секция е важно да въведете номера на вашето дружество, който изглежда така в този формат за България с BG отпред, изписан на латиница. Тук да въведете наименование на дружество, наименование на собственик, материално отговорно лице, адрес на регистрация на дружеството, пощенски код, град и тук в тази секция да въведете основно лице за контакт. Телефон за контакт и имейл за контакт. Сега, тази секция е много важна, защото в нея избирате как да се разплащате, дали чрез автоматични плащания, т.е. когато се достигне сумата за плащане, да се плати автоматично, тук е описан механизмът, по който това нещо се плаща, или чрез ръчни плащания, като моят съвет е да оставите автоматични плащания, за да не стане така някой път да забравите да платите и просто да ви спрат кампаниите. А имайте предвид, че ако се случи да ви се спрат кампании заради неплащане, тогава малко спада и, как да кажа, оценката на акаунта. Защото Google естествено иска да работи с рекламодатели, които си плащат сметките, когато такива има. И последната опция, която всъщност предпоследната, която да изберете, е вече да попълните данни за картата, с която да плащате, номер на карта, месец и година на нейното изтичане, CVV код, кратодържател на картата и когато сте готови с всички тези детайли и те са попълнени изрядно, да изберете да се съгласите с условията за ползване на Google. Ако имате желание, можете да ги прочетете, кликвате Submit и сте готови. И по този начин вие сте въвели вашия така начин за плащане. И тогава от тази секция Billing или фактуриране, от тук можете да разглеждате своите транзакции, от тук да си дърбате фактурирането, от тук ако имате ваучери за безплатна реклама, да ги въвеждате. Между другото, тъй като ние сме Google партнер, към момента на правенето на това видео, за всеки нов акаунт, който се създаде през нас, клиента получава ваучер за 700 лева за реклама. И тук има секцията Settings, в която можете да правите допълнителни настройки на акаунта си. Това е, което исках да ви покажа. Надявам се, че видеото е ценно. Въведете вашите данни. С това ви пожелавам приятно въвеждане на данните и успешни кампании.